Добре ли сме? Чух са. Ай, кай, чук, чук, чук. Чук, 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 чук. Айде до Божик, плеси. Нямам. Божик, добър ли си? Добър съм. Ебаш ли, Божик, ебаш ли? ти Ебам. И как го по годината, оде ли, арна ли? Арна годината, у кой па напареш? У мене! Оли, ти... Оли, ти имаш ли... Завършено първо, второ, трето. Имам всичко. Кажи от почетъко. Школа нямам. Ами имам малко. Слухни малко, слухни. Нямам, имам малко. Слухни малко. Атка, тръгни са, мири са малко, тръгни. Чек са малко. Кажи, кой ти татко, кой ти майка, отдех си, как си? От Пръсникова съм. На кучката, на кой си? Майка ми... Донка? Не Донка. Како? Татко ми Зелка. Зато се мори. Друго? Майка ми Оливера. Ао, шо ка шо? Кучката блажа, бе. Чеки са. И ти как, как у живото снавагиш ли се? Не се снавагягим. Колко една снимка? Ти познаваш ли го? За една песна. Подрумшета, майче, подрумски там. Ми тъго видев. Абе, абе, ке ти кето. Ай са. Аз ка песни, ти ще стиеш и пееш. Ай. Ой, мари. Как? Да, баба. Ой, невесте, млада и хубава. Що си толкова и тена? Що си толкова море пред убава? Браво. Колко? Три. Математика. Чеки, чеки. Ти по математика как си? Добър съм всичко. Колко? 5 и 6. 5 и 6. А еден и еден колко? Еден, еден, два. А 5 и 4? 5, 4, 8. Добре са. А како? Не, а како ще шием? Да бръват ли? Бръват. Като шише? 3 изнемера бронзата. Ай малко смукни. Ай покажи шиещо. Шиещо покажи. Шиещо ли? А твоя другар дека? Твоя. Лайсто ли? А, лай. Лазо за градо. За градо? Ама саки да имам горе доле. Е на слимка ке удрат някакъв. Е, да те. Добро, момче.